На 29 май започват обедните новини на Нова. Здравейте! Софийска районна прокуратура образува досъдебно производство за принуда, упражнена спрямо народен представител от 49-то Народно събрание. Става дума за Радостин Василев, който в петък разпространи запис от Националното събрание на Продължаваме промяната. Разследването е за това, че ден преди това той е бил принуден да извърши нещо против волята си, като за целта употребено заплашване. В същото време главният прокурор Иван Гешев сезира Конституционния съд по въпроса може ли Висшия съдебен съвет да взима решение по отношение на тримата големи в съдебната система. За всичко това сега разказват репортерите на Нова. Първо към Стоян Нешев и разследването на столичното обвинение. Стояне. Добър ден. Информацията, която разпространиха от прокуратурата, е изключително скъдна. Знае се само, че се разследва принуда, упражнена спрямо Радостин Василев. Още в петък Радостин Василев съобщи, че шефът на ДАНС Пламен Тончев му се обадил и му казал, че ще му бъде назначена охрана, тъй като имало реална заплаха за живота му. Още в петък и Радостин Василев е дал сведения пред прокурор в Софийската районна прокуратура. Съобщиха от държавното обвинение и уточниха, че ако се установи, че авторът на тази принуда е друг депутат или става дума за престъпление срещу републиката, делото ще бъде дадено на компетентност на Софийската градска прокуратура. И още, според неофициална информация, Кирил Петков днес е бил призован на разпит тук в Софийската районна прокуратура, но държавното обвинение за сега няма потвърждение на това, няма и потвърждение по кой точно случай днес е бил викан Кирил Петков. Ясно е, че той не се е явил. Информация на Стоян Нешев. Благодаря.